Ние сме на живо. Аз смятам, че сме на живо. Добре дошли на този, мисля, че е деветият епизод на разширяването на живота. Ако не го изразявам правилно, извинявам се. Днес ще гледаме как всъщност ние се разширяваме живота с приятели, с неприятели, рогове или са разни други. И нека малко да даме време сега на тези, които ще дойдат на линия. Добре дошли преводачи. Добре. Аз смятам, че вече сме на линия. Така, днес ние ще погледнем. Разширяваме с приятели, с неприятели и разни други готини хора. И неприятни означава, че хора, тия, които не ги харесваме, или нашите врагове. Така че аз ще кажа първата стъпка за това да разширяваме с хора е всъщност да осъзнаеме, че е много по-лесно да се разширяваме, когато сме насаме. Понеже по някакъв начин хората по някакъв начин те допринасят за предизвикателство към абсолютно всичко. И ако ти всъщност много повече можеш да създаваш, ако си имаш желанието да създаваш с тях. Първото, което желая да кажа днес, са пет неща. Първото нещо, което е и твоето запитване, голямо ли е достатъчно? Достатъчно ли е голямо? Ако ти започваш да ти е, нали, когато създаваш определени хора и ти е, започваш, нали, да се чувстваш, че ти е скучно или че нямаш енергията, не искаш да говориш с хора, нямаш някакви идеи или всъщност просто не намираш енергията да продължаваш напред, аз ще започна да питам въпроса. Моето запитване голямо ли е, защото ние ставаме, на нас не е скучно, когато всъщност ние не прогресираме, не се променяме. Всъщност ние, което сме, колкото повече използваме инструментите на аксес нали, с съзнанието, толкова повече ние прогресираме, толкова повече се променяме. Така че днес ще запитам, твоето запитване достатъчно ли е голямо? За какво питаш да бъде твоя живот? Достатъчно ли е голям? И много честно, какво всъщност правим, когато ние създаваме с други хора, приятели или семейство, или разни други хора, ние се запитваме за малки неща, за да можем да се всъщност свързваме с тях, за да имаме тия допирни точки с тях. Така че вие, ако сте желаете и имате желанието да попитате наистина, какво вие желаете да създадете, тогава вие наистина ще бъдете тази, вие може да бъдете всъщност центъра на промяна и да бъдете нали, въодушевлението на всички други около тях и наистина много какво голямо е способно, нали, за създаване, когато сте така. Някой всъщност казва тук, да, така, ако наистина начално вие, вашето запитване е достатъчно голямо, вие може да запитате, нали, да спрете дори на първото нещо. И моето запитване достатъчно ли е голямо? Може би да не искате да отивате в голямо, нали, запитване, да питате за големи неща. Може би желаете да се държите малък, за да можете, нали, в малък живот, за да можете да бъдете доближени до своите приятели, до своето семейство, до своите колеги. Така че може да питате за нещо толкова много голямо, където да те кара всъщност толкова да си въодушевен, че всъщност да запиташ хора да имаш около себе си, които те да те въодушевяват, за да можеш да продължаваш напред. Те дори не трябва да бъдат толкова много около тебе, но всъщност ти дори само да си съгласен да питаш за това, какво друго ще е възможно с промените. Аз само променям, нали? Така, значи, ако започнете да поглеждате от създаващите точки, а не от свързващите, как всъщност сте, а не как трябва да бъдете, какво тогава бихте създали в момента сега? Това е една от първите стъпки. Да се разширите, нали, това. С това каквото работите, нали, с приятели, с неприятели, с разни други готини хора. Второто нещо, което е доста голямо за мен, е да започнете всъщност да
да се радвате, когато работите с други хора, когато сте с други хора. Понеже много пъти, когато ние създаваме, твориме, когато сме с други хора, всъщност ние сме решили, че всъщност е по-лесно и не по-добре е да твориме с хора, които ние харесваме. Но всъщност това, че харесваш някой, това е едно осъждане. И всъщност си се подал на това, което всъщност ти си решил, че вече нещо е истинско, което ти идва от твоите заключения, от твоето мнение, където всъщност хора, които няма изобщо дори да ни предизвикват в абсолютно всичко. Това са хора, които ние желаем да е покрай нас и в нашия живот. Но какво ако ти всъщност започваш да гледаш за хора, които ти се радваш да бъдеш около тях? Ако погледнеш разликата между да се радваш с някой покрай тях или някой, който харесваш, само за момент погледни тази енергия, нали? Колко хора има около теб, които ти всъщност ти е радостно да бъдеш покрай тях? Тази разлика, където имаш такава една дива, неуспесуема, нали, радост. И да имаш това радване и това веселие, когато някой всъщност се предизвиква. Това, ако са тези наистина хора, които ще разширят твоя живот, когато създаваш. И какво, ако всъщност разширява твоето запитване в света, са тия хора, които всъщност ти не става просто, че ги харесваш, а тези, които ти се радваш да бъдеш покрай тях и ти достава удоволствие да бъдеш покрай тях. Така че започвай да питаш. Ако ти харесва да бъдеш, дали с удоволствие си покрай някой? И всеки, нали, ти можеш да, всъщност да ти е удоволствие да бъдеш покрай различни хора по различно време. А може би по начин, по който ти си в него момент. Така че по този начин, където всъщност ние решиме, че харесваме някой, моментално отиваш в осъждане, защото по него време ти трябва да погледнеш, ако те наистина, дали всъщност включват всичко това, което ние сме решили, че трябва да имат те. И всъщност да поглеждаме дали ние сме също, нали, влизаме в реалността, която ние сме изградили за тях, където ни харесват. И тази енергия всъщност да продължаваме да ме там. Та значи, когато енергията е за удоволствие, тя е съвсем различна и е, която енергията се променя, има движения и съвсем различно. И няма значение дали е правилно и грешно. Така че какво, ако ти започнеш да гледаш хора, които ти се радваш, където ти е готвен, където ти имаш удоволствие с хора покрай тях. И те са хората, които ще всъщност разширят абсолютно всичко за теб. А в момента гледам тук дали има някакви неща. Да. Така, хората, които ти всъщност имаш удоволствие, когато си покрай тях, са тези хора, които ще ти разширят живота. А хората, които ти харесваш, за които ние говорихме в началото, те са тези хора, които ще те карат да имаш връзката с точките в тяхната връзка и те ще те карат всъщност да отиваш в малкия доминиращ, в общия доминиращ, нали, знаменател. Така че, когато ти всъщност ти си с удоволствие си покрай някой човек, това е когато ти създаваш и разширяваш. Така че, нали, по-добре да имаш хора, с които ти всъщност доставяш удоволствие, колкото, нали, и да ти бъдат като твои приятели, отколкото, нали, да имаш ти, които ти харесваш. Така че, когато... да, и аз ще кажа, че третата стъпка е за всъщност даване, нали, на засилване на мощността, която ти имаш. Така, ние обикновено желаеме да имаме, нали, да се грижиме за хора. Но какво означава наистина да се грижи за някой човек? Ако е наистина да го всъщност да му създаваш той да има силата самия себе си. Така че какво ако, нали, ти ще научиш ли някой, ти ще му дадеш рибата или ще научиш някой? Много полезен начин да дам пример. Ще научиш някой да лови риба или ще му дадеш рибата? Така че, какво, ако ние трябва да оставиме хората да направят грешките, за да може те да достигнат до осъзнаването, и не им казваме, навърви тук, защото ще бъде много по-добре.
Аха, защото аз съм го направил по този начин и ако ти го направиш така, ти ще прогресираш много повече. Ти защото ние желаем се да им помогнем, като им кажем кое е правилното. Но какво ако ние наистина всъщност да им засилиме тяхната сила, когато се спреме да не им казваме това. И това всъщност се оказва всъщност за твоето семейство, за твоите приятели, за твоите колеги, защото ние толкова много, нали, всъщност желаеме, понеже толкова много искаме да се грижим тях, толкова много желаеме те да успеят и не искаме те да, нали, да направят някаква грешка и да бъдат малки. Затова ние искаме, нали, да им кажем, ние желаем да фасилитираме, дори те да не искат да бъдат фасилитираме. Желаем да им кажем какво може да направят. Дори те да не искат това, но това наистина едно малко, нали, постоянно да им гледаме, нали, какво правят и те да не могат дори да дишат покрай това. Така че когато ти всъщност засилваш тяхната сила на знание, това когато ти им позволиш те да бъдат себе си и когато всъщност им ги допуснеш те да направят собствените избори, дори ако трябва да всъщност да направят грешки и да се провалят. И наистина това нещо един попита какво е между да си добър и да бъдеш добричък, понеже има така малко е, нали, объркано, понеже на български, нали, на английски е различно, пък дори на български е малко така еднакво. Така че всъщност, но има връзка с тази, където да те засилят твоето знанието. И той, Гери, какво каза, че когато ти, значи, искаш да бъдеш, да си добричък, е твоята цел да бъдеш, да ги накараш да се чувстват добре за себе си. Но когато ти си всъщност добър, доброжелателен, ти всъщност имаш знанието и желанието, от какво имат те нужда, за да им го предадеш на тях. Ясно ли е какво? Че когато всъщност, когато си добричък, е където ти ги караш да се чувстват малки и да бъдат в този общия, най-низкия общ знаменател. А хората, които всъщност знаеш, че те ще са съгласни с тебе, това са хора, където всъщност ще бъдат на едно също мнение с тебе, но това не е, нали, толкова радостно и не е удоволствие да работиш с такива. Но ако ти си добър, доброжелателен, да бъдеш и всъщност да осъзнаеш и да отбележиш те какво имат нужда в него момент и да им го дадеш, дори да бъде неудобно това, това означава, че ти ги правиш мощни. И това е всъщност да бъдеш, да имаш добротата. И когато си добричък, нали, е нещо миличък, такъв е, където искаш, нали, те да бъдат в удобната зона. Така, добре. Така. Аз само проверявам дали има някакви въпроси тук. Да, благодаря ви, приятели, когато вие, нали, правите обратна връзка с мен. Така. Значи имаме това беше три. Сега отиваме до номер 4 стъпката. Значи четвърта стъпка е да имате супер силата, която ние имаме, които много от нас всъщност ние зачитаме, е да бъдем благодарни. Благодарността, че създаваш и твориш с приятели, с дори, които не са ти приятели, с разни други готини хора. Така че да отбележиш за това. Така че Гери Дъглас, който всъщност е основателя в Access Consciousness, той няма никакви очаквания от хората, с които той работи. Много е странно това, но то наистина ние всички почти функционираме от очакванията, как трябва да бъде, как може да изберем или трябва да избереме, но то наистина няма такова нещо, което означава, че той е много благодарен за абсолютно всичко, който идея всъщност допренесе, като принос, каквото идея постоянно. И ако ти всъщност примахнеш всички тия очаквания, проектирания, осъждания за семейството, за приятелите, за хората, които ти създава с колегите, какво всъщност ще остане тогава? Ще бъде останало, нали, всъщност благодарността, която ти имаш към тях. Ти можеш да отидеш, аз съм толкова благодарен за това, което си ти, дори да ти е
нали, ти да бъдеш благодарен за това, което те допринасят, дори и понякога да те досат или да не. По този начин, всъщност, когато си благодарен, ти изграждаш една нали, вяра. И ако някой всъщност много рядко ти донесе нещо, че няма да ти. Ако ти знаеш, че няма да допринеса това, което трябва да понесат, например, или с което те са способни, ти всъщност няма да се разочараш от това. Защото това, когато имаш очаквания, нали? И ако тогава, примерно, ти се разочароваш, ако, примерно, имаш очакването. Но, примерно, ако ти го нямаш това, ти тогава имаш тотално благодарност, че те да бъдат такива, каквито са и каквото и да допринесат. Понеже, когато всъщност дори те дадат дори нещо отвъд това, което създали преди, това ще бъде от място, където няма очаквания и ти ще бъдеш благодарен абсолютно, тотално за това, че те, което някой е и е допринесъл. Вместо да имаш очаквания и осъждания в това, което те могат да бъдат или не са, или трябва да бъдат, или не са годенеса. Това е абсолютно различен начин да бъдем и да разширяваме абсолютно всичко. И като кажа този елемент, нали, на благодарност, ти ще промениш абсолютно всяко едни взаимоотношение с... да, и ние имаме взаимоотношение с всеки един, не само с, нали, нашите деца, нашите семейства или с нашите партньори. Да, ние имаме отношение с тях, но ние винаги се имаме отношения, които сме съобразни с определените, нали, начин. Така че как ние имаме взаимоотношение с бизнеса си, с колегите си и с бизнеса, който всъщност постоянно се променя. Но всеки път, когато ти сложиш очаквания в който и да е отношение, или в творящите взаимоотношения, ти всъщност премахваш благодарността, която. Понеже когато имаш абсолютна благодарност, ти вярваш и на това, което те ще създадат, и ти всъщност не се съмняваш. И ако нямаш ти, нали, където се ядосваш, и, нали, където нямаш очакванията, и всъщност бъдеш благодарен за това, колко по-различен може да бъде. Забелязваш и колко по-различно пространство има, когато ние сме благодарни за нещо. Окей, избери си някакъв отношение в своя живот, който имаш в момента, на който ти желаеш да го разшириш. Така, докосни се до него в момента. Добре, сега. Само окей, отпусни абсолютно всичко, каквото си решил, че тия отношения трябва да бъдат, или трябва да бъдат, или трябва да бъдат, или са. И вместо това само отиди до благодарността. В това абсолютно пространство за тотална благодарност за тия взаимоотношения, които имаш с този човек. И оттам ти всъщност разшири какво можеш всъщност да създадеш и да твориш с тези взаимоотношения. Така, добре. Някой пита какво може да създадеш, за да премахнеш очакванията. Аз ще кажа, че ти наистина можеш да използваш, нали, инструментите, които имаме, нали, които са всичките очаквания, разделения, отношения, осъждания. Аз ще ги разруши и да създам Брендон Рок, време по-къпотел нашия разбор. Наистина ще използваш преди да отидеш в да създадеш нещо или всъщност да се срещнеш с който и да било, ти ги направи. Като кажеш, ако е абсолютно всички очаквания, разделения, проектирания, с очаквания, осъждания в този бизнес, в тези очаквания, в тези възможности, с този човек, с този бизнес, аз ги разрушавам и разсъздавам. Ранен рог годем на по-къпата на 6-8 месеца. Какво пространство и енергия аз и моето тяло да бъдем, да имам благодарност за абсолютно всичко. Всичко, което ни позволява това, може да разруши съдеж, моля. Но този елемент всъщност тук на признателност и благодарност, ако ти всъщност започнеш да функционираш с взаимоотношенията и по начин, в който ти функционираш в света,
ти ще видиш колко много магически нали, неща ще се получат в твоя живот, вместо да когато започнеш да избираш, че да бъдеш благодарен и признателен, понеже признателност и благодарност не може да съществуват с осъждане по едно и също време. И какво може да направя, за да работя с хора, които да имаме пространство, когато говоря с някои колеги и когато работя, аз ще започна да използвай инструментите и погледни дали запитването е достатъчно голямо. Дали имате признателност за един друг в този колектив. Дали има тази признателност енергийно. Не казваме, че всеки трябва да го прави нали, правилно всичките. Обаче можеш да погледнеш какво хората в този колектив имат признателност един за друг. И това всъщност може да променя нещата. И погледни, когато всъщност хората засилват един друг да се разширяват тяхното знание и тяхното нали, съзнаване. Дали това е нещо, което всъщност разширява. А само тези неща всъщност ти, като погледнеш в колектива, като то е, че ти всъщност вкарваш в този колектив енергия, която е различна, където ще им позволи да разширят, да разширите нали, пространството в този колектив, където е, когато си признателен, ще има нещо абсолютно различно на даване на мощност и признаване за, на хората, които работят нали, в този колектив. И най-лесното е, когато ти си такъв. Ако ти си работиш в колектив, които са най-готината, нали, най-доброто нещо мога да кажа, да бъдеш ти такъв, да бъдеш да задаваш въпроси, където може би никой да не може да се съгласява с това или дори да не може да отиде там. Те всъщност, където те могат да те погледнат като въодушевление и като човек, който всъщност е този, който гледа за промени и се променя. Това е разликата всъщност, когато си така. Когато ти започнеш по този начин, когато ти започнеш ти да твориш с тези енергии в този колектив, ти ще знаеш когато всъщност ти не си. Понеже толкова много е лесно, когато тези енергии са там, че всъщност, всъщност когато ти не си така е, о, какво става тук? Понеже когато нямаш това усещане за благодарност, ти веднага ще го усетиш. Ти когато вкусиш тази енергия, когато започнеш да играеш с тях, ти ще знаеш когато мисли това. И тогава можеш да избереш нещо различно. Или не, ако всъщност имаш желание за това, може да седиш в друга енергия, нали? Понеже някои хора го правят и това не е грешно, наистина. Но аз само желая да кажа нали, нещо, тук последната част от това, за което желая да говоря, е наистина не дей да се задържаш, да задържаш себе си. Много пъти ние всъщност не се включваме в нашия си живот или в нашите творби или в нашия бизнес, в взаимоотношенията с това, понеже ние желаем да се промениме и променим, защото обаче ние толкова пъти не се включваме в това, понеже ние толкова бързаме нали, и сме забързани с нашия бизнес, с нашите приятели, с нашите семейства, че дори ние всъщност не се включваме в това създаване и се задържаме на страни от това. И всичкото, което ние можем да бъдем, понеже сме толкова нали, заети да бъдем правилни и да го направим правилно, че се изключваме от това. Но ако всъщност ти се включиш в това създаване, абсолютно всичко това, което си, и хубавото, и лошото, и грозното, и доброто, и грозното, и правилното, ти ще разшириш абсолютно всичко само това. Хей, може би не точно сега, но аз наистина аз трябваше не съм го гледам откъде функционирам така. Понеже за толкова много дълго аз се чувствах виновна, че не съм права и понеже много исках всичко да направя правилно,
аз бях толкова много разтревожена, че толкова много части от мен всъщност дори не позволявах аз да имам достъпа за нещата, които аз бях. Като и все се правех грешна. Но това е начинът, по който всъщност аз се въздържах да бъда аз. И където всъщност по този начин можеш да бъдеш принос за абсолютно всичко, което може да допренесе за разширяване на живота. Защото какво, ако абсолютно всичко ти включиш и хубавото, и лошото, и грозото, и доброто от себе си и всички други от теб в ти е разширяване, ти ще имаш абсолютно различно творение за разширяване този живот, защото ти няма да криеш части от себе си. Понеже когато всъщност твори със себе си и допринасяш със себе си, за себе си, ти тогава ще знаеш, че абсолютно всичкото ще се разшири, понеже ти слагаш, включваш себе си като част от всичко това творение. Така. Да, има много едно голямо това, където ние сме толкова заети, където искаме да направим нещата, нали, да са правилни, че ние задържаме себе си, но това е по начин, който ние всъщност задържаме себе си. Може да изглежда, че е много малко, но наистина е голямо. И отива пак до там, където, хей, когато ти бъдеш енергията на нещо различно във всички твои създания и творби. Какво ако ти, когато си, всъщност разширяваш абсолютно всичко това, е начинът, по който ти си с тези приятели, с твоите колеги, с твоето семейство. Какво ако всъщност ти включиш абсолютно тия петте стъпки, където говорим до сега, и започнеш да играеш с тях. Те са наистина нещо голямо за промените, понеже ние сме били тренирани постоянно да бъдем така. Си казвам, окей, нека отиваме в началото. Каква е твоето запитване? Дали е голямо? Защото ние като от деца сме били всъщност тренирани да намираме кой е общия доминиращ заменател и по този начин ние се допираме да бъдем допринати точки с другите хора. И така сме ние тренирани, за да видим какво всъщност, по какъв начин може да се допираме в обществото и с другите около нас. Така че, хей, наистина, ако ти си, ти е скучно в твоето съзнание и със себе си, а ти съгласен ли си да бъдеш по-различен и да създадеш нещо различно? И какво ако всъщност ти имаш удоволствие с хората, които създаваш, това наистина пак е да излезеш отвън твоята удобна зона. И какво ако всъщност гледаш да бъдеш с хора, които ти да ти е удоволствие, вместо да бъдеш с хората, които ти харесваш и те, където всъщност ти имаш свързващи точки с тях и където всъщност ти знаеш, че те се съгласят с тебе. Какво ако ти всъщност, какво ако ти трябва да излезеш от тази кутия, която ти си влязал и трябва да излезеш отвън нея? Окей. Okay. Почнеш задаваш въпроси, кого наистина аз всъщност ми е удоволствие за мен да работя с тях и с кого ми е всъщност наистина удоволствие да творя. И отново ти ще създаваш, нали, ще задаваш какви творби можеш да създадеш. И наистина ние сме били научени да бъдем много добри и милички, нали, с другите хора. За да бъдем, когато сме покрай хората, понеже за да бъдем покрай хора, но хей, когато ти ги всъщност им даваш мощността да бъдат те, това е съвсем различно. И е да бъдеш ти готов да не бъдеш да бъдеш различен и дори да не трябва да постоянно да бъдеш върху тях и да ги контролираш какво правят. Всъщност, наистина хората сме тренирани, са ни учили, че ние трябва да помагаме на хората, вместо да ги правиме мощни. И така, силата, другото е за признателността. Пак отиваме на това, където сме научили на Сатана. Където, че всъщност сме научили, че признателността е когато само някой, когато нещо не даде, тогава да бъдем благодарни. Където е това, където истинската благодарност не е да очакваш нещо, някой да ти даде. Е това, където ти си толкова много признателен за това, което те допринасят. Има енергия. Наистина е енергия на удоволствие, когато някой нещо е
за това, което е. Отново пак е отивала абсолютно срещу всичко, което сме научили до сега. Започни да всъщност да си играеш с всички тези неща. И последното, където не дай да се задържаш от това, което си. Наистина, ако ти наистина имаш желанието, да, като твоята цел е да направиш нещата правилни, ти няма да задържаш части от себе си, където ти си смятал, че са грешни. Ти ще имаш всъщност, те ще бъдат принос във всяко едно взаимоотношение с твоята работа, с твоите семейство, с твоите създатели, които творите. Окей, наистина, ако ние не се задържаме това, което сме, какво тогава може да разширяваме? Това са петте нали, стъпки, с които ти можеш да започнеш как създаваш с приятели и с неприятели и с други готини хора. Така, чакай да видя дали има някакви други въпроси тук да погледна. Някой каза разширяваш създаването със твоето тяло. Не беше точно част от това, но ние наистина имаме отношение с това тяло. Аз ще кажа, че всички тези елементи, за които ние говорихме, те всъщност ще работят с твоето тяло също. Ако ти имаш творящи взаимоотношения с твоето тяло, ти наистина ще дадеш нещо и ще разшириш твоите отношения. Как говориш с твоето тяло, как създаваш с твоето тяло, но ти наистина, ако само играеш с тези, пет стъпки, нали, дори с твоето тяло, си кажеш, ей, добре тяло, какво ние запитваме? Не да кажеш, окей, да го правиш много важно, нали, но просто запиташ, ей, имаме ли нещо по-голямо, за което запитаме в нашите взаимоотношения с нас, където ще ни създадат повече, ще създаде повече или къде ще ни създаде удоволствие повече? Казваме за тела, започва да питаш, хей, Боди, кого ти удоволстваш? С кого удоволствие би могъл да бъдеш покрай? Хей, тяло, с кого желаш да бъдеш с връзка? Ей, аз съм много развълнувана сега, понеже това е наистина страхотен въпрос, който може и ще го запитвам също. И да, всъщност да засилваш нали, тялото, това, което знае, е пак е един от въпросите, които можеш да даш. Но ти, ако всъщност си съгласен да запитваш тия неща с твоето тяло и няма да отива през ума ти какво трябва да учиш, какво не трябва да учиш, но всъщност усещането, което твоето бъде знае и от осъзнаването, ти ще се осъзнаеш много повече и наистина какво тогава е възможно за нашите тела. Ако наистина не става въпрос само да загубваш примерно килограми, ако си питал за каквото и да било, защото то не е само за това да загубиш килограми, а понеже за чудесата, които всъщност ние можем да създадем с тези тела, понеже те са, нашите тела са чудесата, които всъщност ние може да имаме, защото аз бях в градината, примерно на тревата и усещам, нали, как тревата всъщност надопира моите крака и слънцето всъщност ми докосва моята кожа. Аз толкова бях благодарен абсолютно на всичко това, че моето тяло дори може да има такъв, нали, такова усещане. И това какво би било, какво можеш да, нали, да усещаш и да се удоволстваш, да имаш удоволствие с това. И най-последното, какво ако ти наистина не се задържаш, не задържаш себе си, нали, от нещата, които ти можеш да бъдеш със своето тяло, като чудеса и като магия. Така, окей. Ние вече няколко пъти преминахме през тези пет стъпки. По различен начин, дали има нещо друго да видя тук сега. Окей, не, няма. И така, и аз това, което искам да кажа, че това беше за сега. Аз съм бил, нали, ти можеш да играеш с тези пет неща, които можеш всъщност да играеш с тези пет стъпки, защото по този, в момента точно има пространството, където ти можеш да разшириш твой живот, твоите отношения по начин, по който никога преди не е било възможно. Така че от теб зависи да избереш тези неща и ти можеш да ги опиташ. Поне за един ден, за няколко дена, за седмица. Благодаря ви за всички, които дойдохте тук и чао за сега.